Ето не във втората част на предаването. Както ви казах, уважаеми зрители, сега ще говорим с един българин, млад българин, който е лекар в Англия, в град Манчестър. Той се казва Цанко Стефанов, доктор Цанко Стефанов. Познаваме се от много години с него и знам с какво желание, с какъв мерак учеше медицина, с какъв мерак караше стажовете и така нататък. Сега обаче в Англия семеен е вече и общо взето Англия е една от страните в Европа, които са сред сериозно засегнатите от вируса. Как живее самия той? Как живеят неговите познати и колегите му в тази ситуация? Как работят? За това ще ни разкаже сега самия той, доктор Цанко Стефанов. Чуваме се и се виждаме, надяваме се. Добър ден. Добър ден, господин Иванов. Добър ден. Вечер е вече при нас. Да, вие сте два часа по-късно. Така. И Христос воскресе на всички. Желая ви здраве, благодаря, благослови и пази. Воистина воскресе. И така, малко ми е трудно на господин Стефанов. Ако се изпусна някой път, говоря на ти, няма да ми се сърдите, уважаеми зрители. Наистина, с този прекрасен млад човек се знаем отдавна. Какво става в Англия? Защо така беше изтървана ситуацията? Защо така избухна епидемията? В Англия в началото се заговори, това в момента всъщност е една от най-засегнатите страни, редом с Испания и Италия в нашата част на света. В началото се говореше за така наречения, да го наречем, колективен имунитет. Но застаряващото население тук никак не е малко. Така наречените social gatherings, които Борис Джонсън използваше открито в медиите, може би в България се излучвало предаванията, са се излучвали предаванията. Те са редовни тук, особено когато времето стане малко по-хубаво, хората излизат по паркове, правят барбекюта, събират се в къщи. Съответно, това по никакъв начин не изключва хората в рисковата възраст, хората с придружаващи заболявания, хората, които работят в рискова среда, и от там, според мен, моето лично мнение е, че се достигна до такъв, нека го наречем в кавички, взрив в хората с тази специфична инфекция, вирусна инфекция COVID-19, SARS-CoV-2. И оттам вече започна всъщност постепенното, защото в началото нямаше никакъв контрол над така наречения, въпреки че те се опитаха да го избегнат за някакъв период от време, наречен локдаун или еквивалентно на карантина в България. Те се опитаха да избегнат този термин. На практика това, което те направиха на, ако не се лъжа, на 23 март вечерта, когато Борис Джонсън даде изявлението в BBC, съответно 24 март влязоха в действие всичките нови правила, временни, но влязоха в действие. Съответно, преди това не се говореше за никакъв локдаун, за никаква карантина, говореше само и единствено за колективен имунитет. Много хора, да го кажем в кавички, взеха нещата в свои ръце и се изолираха в къщи, спряха работа временно преди това. Сега вече, нали, повечето от тях са за постоянно. Както той каза, това са всичките обекти, които нямат някаква жизнена необходимост за човечеството. Това са магазини за дрехи, за електроника, да кажем, за части за автомобили. Всичко, аз което... тук искам да разбера нещо. Разпоредба на властите ли е те да затворят или хората сами решиха, че трябва да затворят? Преди въвеждането на локдаун, така нареченото заключване на практика на Обединеното кралство, много хора решиха да го направят по свое собствено желание. За период от 1-2-3 седмици тяхна воля. Аз лично моето дете го спрях от детска градина, може би една или две седмици преди да започне да се въведе официалния локдаун и да затворят детски градини, училища, ясли, всичко там, което е свързано с нежизнени показания, необходимости за човечеството. Преди да те попитам за работата ти, няма да уточняваме коя точно болницата, но впечатленията ти от работата, от реакциите на колегите ти
от това колко често се сблъсквате с този нов, това заболяване от този нов вирус. Ами ще нещо друго да те попитам. Не е политически въпрос, а по-скоро как реагираха англичаните, ти живееш сред тях, на речта на нейно величество? Защото ние тук в България я слушахме тая реч и ни направи изключително само впечатление. Даже много хора направиха, уви, доста неблагоприятни за нашия държавен глава в сравнение с неговата реч, но бягам от тази тема. Просто това беше наистина изключително силна, според мен, реч. Как реагираха англичаните? Англичаните са народ, който каквото и да стане, каквото и да се случи, каквито и обстоятелства да има в живота им, те винаги, абсолютно винаги, при всички обстоятелства, ще се гордеят с кралицата. Както и с кралското семейство. Освен в някои ситуации. Не знам доколко е редно да го споменаваме, но, например, пътното поведение на член от кралското семейство преди... Да, да, те са известни. Тези клюки по целия свят ползват. Известни са и тук, така че да. Точно така, да. Значи, в такива моменти... Мисълта ми е, имаш ли някакъв такъв момент на... Абе, обединяващ момент. Хората си казаха, чакайте, бе, вижте, щом като кралицата застава и така говори, а що пак да не го направя? Ние трябва да го направим, ние сме британци. Точно така, да. Те винаги са се гордяли, както казах, с кралско семейство, с кралицата, така наречената приказка тук, God save the Queen. Това е, за тях е важно изречение. Няма как те да чуят някой да се подигава с кралицата. Бог да пази кралицата, да. Точно така, Бог да пази кралицата, извинявам се, че не го преведох директно. И разбира се, обединиха се и те слушат, смисъл, хората слушат. Не всички, но масата са много послушни. Дори бих казал и вземащите мерки по-рано, дори бих казал, че са и доста така разумни хора, които наистина искат да предпазят обществото, да предпазят своите близки, приятели от разпространението на тази инфекция, на този вирус. И още един въпрос преди за работата да те питам. Манчестър. Ама там е Манчестър Сити. Там е Манчестър Юнайтед. Как приеха пък футболните фенове факта, че първенството прекъсна? Някой може и да се радват, защото за сега Ливърпул някак си още не е много ясно 100% дали ще стане шампион, както се беше запътил. Но питам сериозно, как приеха? Сигурно имаш колеги и познати, които са фенове. Пълно е. Аз работя в две болници. Така ми е трудовия договор. Значи в Великобритания, т.е. в Обединеното кралство, всичките болници са под така наречените NHS Trust. Т.е. това е шапката на няколко болници. Може да е една, две, три, няма значение. В моя случай това са пет болници. Да, пет болници. Три от които са доста големи. Просто доста големи, не мога да ги сравна с българска болница или може би трябва с три български болници да се сравнат, но са много големи болници. Така, в една от тези трите болници аз съм работил горе-долу около година и половина, сега съм в друга, но съм все в тази зона, в този район. Там беше пълно с фенове на Манчестър Юнайтед. Дори в мъжката съблекалния, аз много съжалявам, че нямам снимки, че така и не направих снимки, но е пълно с изображения на Митко Бербатов, пълно е с изображения на други, нали, други фенове, примерно на Манчестър Сити, е пълно с изображения на, ако не се лъжа сега, но мисля, че Мартин Петров играеше в Манчестър Сити. От друга страна, фенове на Барселона пък пълно с снимки на Христо Стоичков и общо взето аз много често си така. В момента, в който казах, че съм от България и че съм българин, бях асоцииран моментално с тях, въпреки че аз нямам абсолютно нищо общо с футбола. В смисъл, почитател съм, но не и спортист. Това от към по-забавната страна на нещата, иначе от към по-сериозната, в две болници работиш. Да. Млад татко, семеен човек, да ти е живо и здраво семейството. И ти да си жив и здрав, разбира се. Впечатлението от работата обаче. С какво се сблъсквате там? Аз като казах, че работя в две болници, нямах преди, че работя и в двете едновременно. Тоест да
от едното дежурство в другото дежурство и така нататък. Просто понякога, не понякога, всъщност имам определен брой часове, които трябва да изработя в едното спешно отделение и определен брой часове от самия ми договор, които трябва да изработя в другото спешно отделение. Спешно отделение. Едно... Това пък е още по така сериозно. Да, слушам, да. Да, само спешно отделение. Аз друга медицина с едно малко изключение по време на университетското ми обучение, като работих като медицинска сестра. Но през другото време съм работил само в спешността, в спешната медицина и това всъщност ми носи удовлетворението и насладата, която трябва всеки един да изпитва от професията си. Това е първа линия на практика, frontline staff, на първа линия, персонал на първа линия. Ние се срещаме, не само аз, разбира се, всичките ми колеги се срещаме с огромен брой пациенти от всякакво естество, с всякакъв вид състояния, заболявания, спешност, травматизъм, нали, особено в тази едната болница, тя е за един голям периметър, е единствената травма болница тук. Мисля, че следващата е на около 20 или 30 мили от тук. Това няма значение, но се срещаме с голям брой пациенти. Тези пациенти, които имат симптоми на инфекция с COVID-19, биват изолирани още от входа. Т.е. какво се случва? Пациентът Хикс отива към спешното отделение, върви в посока централния вход. Там има обикновено някакъв знак или табела или нещо поставено, което да каже спрете тук. Съответно пациентът трябва да спре там. Имали сме случаи, в които прескачат тази бариера, но масата спират там. И човек от персонала, който стои постоянно на входа в момента на болниците, като цяло в UK, това е в Обединеното кралство, това е като правило в момента. Човек от персонала, екипиран, разбира се, излиза навънка и започва да задава точно определени триажиращи въпроси. Когато човек отговори само на един от тези въпроси с да, това са: имате ли нова персистираща кашлица и или температура, и или задух. Отделно това въведоха други въпроси: имате ли болно гърло, болка в гърлото, сухо гърло, имате ли, по-скоро имали ли сте контакт с диагностициран болен или общо взето болен, който имал симптоми на коронавирус, на инфекция с коронавирус 19. При отговор да, този въпрос автоматично се приема, че пациент трябва да влезе в изолиращо помещение и съответно близко във времето, т.е. има ли в близката история назад, дали има пътуване в чужбина даден пациент, защото без значение в коя държава вече, в началото имаш определен списък с държави, които ние изброявахме, те пациентите отговарят да или не. В момента имате ли скорошна почивка в чужбина? При отговор да, без значение какви са симптомите, гръдна болка, главоболие, травма на главата, каквото и да е, пациентът бива вкаран на момента в изолираща стая, където се провежда допълнителен триаж, т.е. в този триаж вече се задават допълнителни въпроси, обикновено от сестра. В някои случаи, както всъщност се случи наскоро, защото кризата с персонала, особено в този северен район тук на Greater Manchester, на област Манчестър, е, така да се каже, сериозен проблем с персонала, започва вече директно, лекар се екипира в пълна екипировка и влиза в изолираното помещение и започва той да задава тези въпроси на въпросния пациент. Тоест, това са насочващи въпроси за оплакването. Не конкретно тези въпроси, които са зададени първоначално на хората. А след това не ги ли тестват с PCR тест, за да установят дали наистина носи вируса или просто, примерно, има подобни симптоми само? Така. Пациентите, които подлежат на хоспитализация, даже аз имам гайдлайна на компютъра си свален, защото един от тези гайдлайни, аз имах честа да го направя за нашата болница, т.е. то не е гайдлайн, а е гайданс, т.е. начин на поведение, напътстване за поведение. Както тръгна да казвам в самото начало, прави се един триаж, при който се измерват основни показатели, като дихателна частота, сърдечна частота, кръвно налягане, сатурация, т.е. насищане с кислород в кръвта.
При измерването на тези първоначални температура, при измерването на тези първоначални показатели, се определя така наречения Early Warning Score в Обединеното кралство, т.е. това е ранен етап на оценяване на моментното състояние на пациента. Този скор, тази точкова, нека да го кажем, база за оценка на общото състояние на пациента, в нашия случай конкретно е при три позитивни отговори, т.е. три точки или три от критериите, ако са срещнати, пациентът бива изследван не само за коронавирус, той бива изследван за абсолютно, този пациент бива изследван за абсолютно всичко. Той започва с кръвна култура, разбира се, физикален преглед, кръв, кръвни проби за ПКК, биохимия, електролити, абсолютно всичко необходимо, което е изписано. По книгите взимат се бактериални хемокултури. Това е задължително, защото пациентът може да бъде пациентът може да бъде септичен и по друга причина, не само по причина коронавирус, защото все пак не трябва да забравяме, че и други заболявания съществуват. Те все още си вървят и си... Доктор Стефанов, вие започнахте, разбира се, да говорите професионално. Аз нямах преди чак толкова чисто медицинската процедура да изясните. Аз предполагам, че в нашите болници нещо подобно правят. Поне се надявам, че нещо подобно правят. Идеята ми беше, по-скоро въпросът ми беше друг. Ти ми е малко трудно. Добре, и ти. Се сблъскваш с тая тежка ситуация, с тези болни, с претоварването на екипите. Както сам каза преди малко, имало момент, в който очевидно сте се задъхвали от недостиг на кадри. Как се справяте в тази ситуация? Има ли наистина опасност да в някакъв момент тук-таме в Британия системата буквално да изпуши и да не може да поема болните? Не смятам, че може да е такъв момент, честно казано, защото сега не съм сигурен за другите държави, но тук има много възможности да се вземат допълнителни кадри. Това са хора, които са така наречените локум лекари. Те работят през локум агенции. Ние, не конкретно аз, но се свързваме, така наречените координатори на графиците, се свързват с тези агенции, предоставят хикс брой смени и тези смени винаги има... Четох някъде, че са се появили хиляди и хиляди доброволци, включително пенсионирани лекари и сестри, които са явно на години вече, които са казали, при тази ситуация сме готови, запишете ни да участваме. Вярно ли е това? Абсолютно вярно е, да. Абсолютно вярно е. Сестри, знам със сигурност, че се върнаха няколко в нашия NHS Trust. Лекари също така. За жалост изгубихме един от нашите колеги и приятели, но... Заради коронавирус ли стана или друго? Да, всъщност беше диагностициран, но... Диагностициран и беше уточнено, че той всъщност се е влошил и състоянието му цяло се е влошило заради разпространението на инфекцията. Да. Да, медиците на първа линия във всички страни е така. Те са едни от най-често заразяваните и ако човек има съпътстващи заболяване, това е изключително рисково. Факт е. Добре, ние трябва да приключваме, може би, с, не знам, едно-две изречения като заключение, ако искаш. Дори познатите си в България може да поздравиш. Виждам, че там сте, справяте се. Успех ви желая и здраве на първо място, и щастие. Може да се обърнеш към приятелите си в България с последните две изречения и приключваме. Поздравявам всичките си на първо място близки роднини, които не съм виждал страшно много време по една или друга причина. Невъзможно за редовно пътуване и така нататък. И поздравявам абсолютно всичките си колеги, с които съм работил до сега. Надявам се, че няма да изпусна някой, но започвам от така наречената Трета градска болница, Национална кардиологична болница, започвам от колегите си в детска реанимация, започвам от колегите си в клиника по неврология, невероятен екип, невероятни специалисти. Преминавам през спешния кабинет на Национална кардиологична болница, след това поздравявам всичките си колеги, с които съм работил и в окръжна болница като стажант, и в Александровска,
даже вече не помня къде, в Военно-медицинска академия, в Центъра за спешна медицинска помощ в София. Поздравявам абсолютно всички си колеги, вършат страхотна работа в страхотен риск, в страхотна рискова ситуация, но им желая успехи и вярвам, че професионализма винаги ще вземе връх и че те винаги ще бъдат в топ ниво и топ форма. Благодаря. Аз вярвам в същото. Вярвам и за тебе или за вас, доктор Стефанов. Доктор Цанко Стефанов от Манчестър, Великобритания. Благодаря му за участието. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Останете с програмата на СКАТ.